старец, технологията може да са каквото и да било, но в телевизор не може да си убиеш закуската. Чували се? Нали? В телевизор не може да си убиеш закуската. Вестниците остават в някакъв вид. Затова черно на бяло от радиото всъщност изследва едни архиви. Аз съм радио човек, завършил съм печат на факултета и цял живот съм работил радио, но съм един, считавайте, може би от немногото все пак, които активно е писал и по вестници. Много често това, което се е случвало в студиото ми. Голямата част от изследването е нашата издателка, когато представяхме книгата на Сам Натам в първата ни година, не ние с колегата Яна Флякан Пръст, толкова грандомански, но тя казва, че в ония години на прехода, 87-92, за моето любимо второ рок поколение, това, което те изпяха, това, което те направиха, е може би нещо като частица, нещо като българския Вацлав Харел, защото майто ви чак толкова силни, високо изкрещяни и смислени неща, не че нямаше и несмислени, нямаше. Та, изследвам второто българско рок поколение с неговите следи само в периодичния печат между 87 и 92. И една от интересните теми, когато говорим за музика, естествено, това е изкуство, което трябва да бъде транслирано от електронните медии, хубаво, радио, телевизия. Добре, а какво остава? Защото производството на електронните медии, Боб Дилан би изпял по вятъра се носи и се отнася. За българската популярна рок музика е писано малко в крайна сметка. Тук имаме човек, който е писал много. Но дори това според мен не е достатъчно. Говоря общо, че... Говоря общо, че все пак изследванията са малко. И дори си позволя друго музикално лице да цитирам, уважавано от мен също, за да знаете, че това не са едни несериозни теми. Да, не е литература, не са високопарните политически новини от всеки ден, с които ни облъчват, но българската популярна музика следва своето логично развитие, което е предпоставка за създаване на традиции в този дял от музикалната култура. Налага се изводът, че приносът на няколко поколения музиканти по отношение на българската джаз, поп и рок музика с нейната специфична национална характерност и самобитност е впечатляващ. Професор Мария Гана. Изследванията са малко. Класациите са една част от тези следи. Смята се, че радиостанции между 87 и 93, аз дори съм го разширил до 95-та почти, там тръгнаха и частните радиостанции, кой ли не правеше класации. Отворете интернет и вижте дали има класации, дали има следи, дали има нещо оставено. Ще кажете библиотеките някои. Не, библиотеките, ако нещо го имаше във вестниците, сега тук идва по-интересната хипотеза. Интернет е вселена, но някой трябва да го сложи. Някой физически трябва да го транспонира там. Само че ако той изобщо не съществува, там откъдето може да бъде транспонирано. Благодаря. И така отиваме не просто до младежката рок-музика, а така отиваме въобще до една музикална репрезентация на останалото в медиите, в моя случай черно на бяло от излъчванията на хартията, между 87 и 92, 3-та, 5-та годините на прехода. Няма нищо, не ми трябва. Нека си върнем си нещо. Имаше тук там музика в някои от файловете, няма значение. Така, за да знаете с какво съм се захванал, да ви кажа, че до момента, до това, което тук мъничко ще споделя за класациите, да, известното парче на Гошо Минчев, което казва, че трябва да се даде шанс да се запее българския рок. За музиколозите. И за музиколозите, да, които тогава те първа се запознаваха с второто поколение, защото имаше доайените, те с тях нямаха проблеми. Та, значи до момента, между 87 и 92 година съм обръщал 40 издания. Да, няма всичко. Има включително 4 вестника извън Софийски. Сканирал съм 2250 файла. От тях за класации се говори едва в 67. 2250 файла от 40 национални издания. Включително музикалните тогава. Ритъм, Мерегиан Рок Шоу. Ето. Тук са за Блектопа, който винаги е бил радиовестникарска рок класация, тук са всички останали.
Класациите са инструмента, музикалния бизнес, може би тогава все още се е смятало, първата публикация от 96-та, 10 ноември още не е дошъл, стоя средношколско знаме и Антон Янудов, който някак си е публикувал дори книга за Битълс по това време, казва почваме истинската класация, почваме да правим едни неща, които хората са ги измислили отдавна, колко отдавна? 36-та година, 4 януари, Билборд публикува първата си класация. Всъщност Билборд от 1894. В един европейски сайт, в който е много странен портал, френска медия, на английски портал, германски портал, в който класацията, която е обявена, всъщност компилацията от класациите, които са обявени, има България и обхваща времето от 1920 година. Въпреки че самата медия е основана 88. За България, забележете, не се вижда много добре, там ще ви кажа, тук пише, няма валидна класация, няма валидни източници на класация. България всъщност все още в момента няма класация по продажби. В България в момента единственият официален AirPlay, който някой бъркат с класация, това аз го наричам изборът на музикалния редактор. Знаете, AirPlay е колко често се въртят едни неща, музикални произведения по радиото. Всъщност понякога те наистина са избор на музикалния редактор, а друг път даже новите условия са платена редакция. Няма да коментирам това. Ето опит за AirPlay-те на AirPlay-те от 94-та година. Една малка следа. Union Media, Unison Media, които даже си имаха собствена класация за кратко по телевизията, публикуват кой какво пуска. Това са радиостанциите. Разбира се, частните, но забележете честно. AirPlay-а е останал тук. Най-интересното е, че в 4 броя на Unison Media има класация и после не е няма. Я да видим дали следващото не е, което ни трябва. Не. В момента това е българският топ 40, който е една митична класация. Българският топ 40 е класация, която ту се компилира, ту не се компилира. Има я в, казва, Wikipedia, не е хубавия източник, нали? Защото ние си го пишем. Да, де, то от една страна е така, но там има някакви сведения. Значи меломаните са особен сорт хора. Аз имам нещо, ще го сложа там. Слагам го и какво се получава? Задържа тук, да си стои. И се получава, че там има страница за българския топ 40, която е примерно от 98. Българския топ 40 е от 2007 година и най-интересното, че си е само в 2007 година. Българския топ 40 продължава до 2015, но на практика е това, което отпушни да върча на мъзната. Да. Но на практика е класация на видеоклипове. Познайте кой е на първо място от 34 милиона и 6 към... Това от миналия месец съм ви вадил картинките. Така, класацията, която присъства единствена с извън черните класации, която присъства, ще трябва и напред. Още, после ще върнем на този. Още, задържа. Благодаря. Единствената класация, която присъства с повече от 5 броя, черно на бяло, и може да бъде намерена в библиотека и в интернет. Всъщност, честно казано, все още не в интернет. Това е класацията на Неделя 92 и на вестник Меридиан Рок Шоу, която най-напред на 9 февруари обявява най-сетне отново правим национална класация, каквато трябва да се прави. Продажби, 3-4 фирми, които са се навили да дават нещата, Лазар Фрекърц, Джоа, Рива Саунд и самото радио предаване и още една класация по това време на телевизията. Най-интересното е, че това просъществува астрономически 5 месеца в 6 броя, след 6 брой просто няма 7. Година, 2, 3 няма. За съжаление, не е до изтъкване, значи аз може би бидейки печатар във факултета по журналистика и захванал се след тази радио, сигурно съм осъзнал на време, че това, което се сложи на камък, остава. Т.е. черно на бяло от радиото. Единствените следи, т.е. малко ми е, как се казва, не ме обвинявайте в тщеславие, но трябва да обявя, че когато говорим за този буржуазен инструмент класациите, който е мерило на индустрията, единствената класация, която има 40 публикации в пресата, е Black Top. Black Top е черната рок класация за класове и мелодии, които не помним, за неслушани български рок-парчета,
първите две години грамно, главно и като демо записи, които не се разбира какво се пее, беше породено от това, че имаше комисия в радиото, след това вече нямаше, но музикалните редактори все още не пускаха тези неща, защото те бяха ужасни. И ето как, сега ми върни, не, штрак, черно, ето, така, искам да ви кажа за архивите. Връщам се назад. Да, аз се гордея, че нещо ще останало. Аз се гордея, че нещо сме направили. С екипа тя тръгва в програма Христо Ботев на Националното радио и всъщност не би могла да тръгне другаде преди това. Но това, което остава на камък, ще са архивите, които могат да намерят следващите поколения. Защото когато ги има черно на бяло, дори от радиото, някой може да ги сложи в интернет. А когато ги няма никъде, те ще отидат в небитието. Благодаря за внимание.